25 години, 25 истории. От историята на Артедок. В днешно време всички сме много чувствителни към нашите лични данни. Само че преди време не беше така. Всеки един от нас е имал възможността и въобще не се е замислял, когато си е давал лични данни пред банки или обществени институции, или дори при фирми, когато са му искали на съответни бланки. През 2016 година се прие GDPR, т.е. защита на личните данни, и ние веднага въведохме декларация за съгласие на предоставяне на лични данни в нашата фирма. Тази декларация се попълва и до днес. Нашите клиенти знаят, че трябва да обособят техните желания чрез тази декларация и тя остава към тяхната поръчка. В поръчките за преводи тази декларация седи и ние съхраняваме базата данни с 2 години назад. Но за да бъде отворена тя, трябва да имаме такова съгласие от клиента. След което вече 9 години ние изработихме процедура, чрез която нашите преводачи подписват декларация за конфиденциалност на превежданата информация. Всеки един от екипа ни, било то менеджер или куриер, който има достъп до съответната информация, също подписва такава декларация. Освен това имаме изработени процеси, така че да бъдат защитени чувствителната информация както на физически лица, така и на фирми. Аз съм Таня Карабашева и съм управляващ собственик на агенция за превод Артедок и категорично гарантирам, че запазваме чувствителната информация на нашите клиенти.